гайс! Малко, така, в момента сме... Виждане. Сега няма. Ти малко е там, ти град. Отиваме сега да изследваме някакъв там. Чухме се мъдживи вчера към 9 часа. А сега ще влезем по... Сега да влизаме по-дълбоко в това. По-дълбоко! Да влизаме по-дълбоко. Да, е тук Да влизаме по-дълбоко в реката. В реката, да кажа, в гората. Аре, бе, гей! И... да. Ама не, тя Петка, после като бягаме наобратно, ще е първа. Да, ще пойде върху мене пък. Аз съм последния. Аз зато съм по средата, защото да съм. Аз съм хилчето. А? Аз съм хила. И аз съм хил. Там има колипка. Аз съм пиринското. Там. Това клипка има самодивите вътре. Иначе ще грапа се чува бъдат. Ела! Хора! Тук не трябва да бараме нищо, защото нали пишеш в Google, че... Аз се базикала с Николета и викам, Николета и пеем са. Хора, те тук могат да... Добре, ти сега някои излизат. Ай, сега ще ви ходим на страх. А ти какво ми направи за Бога? Ти! Абе, тук е някой идвал с приспиване, бе. Кой ти моя? Хора, там не се чуи. Ме много са. Ще разобади. Хора са... Има нещо бяло е там, зато че... Мокни, бе, гей! Има нещо бяло и там, нали, казаха, че нали, имаше някакви ризи, ако някой пипне ризата, че ще се влюби. Нали, днеска го четохме в чат GPT. Да, и Венеца. И Венеца. Там има бяло, виждате ли Те го? пък защо носят ризове? Не могат ли тъпове да носят? Не може да са малко Абе, окажат. гей, мокни, бе. А вейпове не носят? 5 милиона евро. Нали бита го правя злато, слушат ни повече от комунизма, тато. Хора, аз вътре няма да влизам, вижте колко е там. То пък е... Абе, стига сте с хора, седи си отвън, как не искаш да влизаш. Ми стой там! Ани, влез вътре на себе. Аз съм за тебе, айде. Буквално е... Какво? Там всичко е, каквото има е разложено. Това е дюшек, който се е разложил. Почна да се разлага. Хора, има дюшек, който се разлага. Тихо. Мъкни, бе, мъкни! Ай са... Това не е то! Чува са нещо... Бе, Андриана, мъкни, бе, гейко! Андриана, не му е бе, че те цъкнало сега, ако има само джи. Чупи сак. Тихо, мъкне ти! Кучета лаят. Оле, брат. Чукай. Хора, аз виждам нещо там. Стойте. Мокнете, стойте. Виждате ли го една там? Ела, Ани. Ани. Хора. То гледа ли към нас? Да, ама не. Аз съм връщам колиба ли? Не, то е бяло. То е бяло. Ева, ела. Аз го снимах. Ще го покажа после, сякаш. Излезем. Защото аз виждам нещо бяло прозрачно. Има къща. Там горе. Да, защото там има улица. Да. Там има улица нагоре. Да, като виж, там горе има една улица. Тя няма една улица.
В каква улица, бе? Ами е там, нали, дето, е там моста, там, А, да, бе. Има една улица, горе, като качиш нощ на улица. И там има къщи. Я, чакай. Хора, искате ли да се качиме там горе? Да. Аре да видим какво има. Това е чаршаф. Оле, хора. Чаршаф. Да. Ама защо да се ходим още? Да, бе, горе, защо се блъскоим? Айде да отидем нагоре да видим какво има. Ами улица. Айде. Няма се връщаме още. Да, как ще се види, как ще се това. Няма да съм първа. Сигурно. Първо, да се поправих някакво в малко в шанчичка. Аз съм така. Трябваше да ебем раницата на скейтпарка. Да, трябва да ги ставим при Кирил. Аз ви казвам, ви сме тъпи. Да, обаче, ако те решат да спръгнат по там на тази си. Ако те там карат, ние можем да вземем. Там нагоре. Хора, не знам, обаче на мен това не ми е окей. В смисъл, защо е? Какво е това? Това е било нещо. Ма сигурно сте, че те са го правили Хора, това е колиба. или са го правили някакви малки деца, които са били. И какво ще правят тук малките деца? Малки деца, Еми да разходка, брат. Какво? Или това е стена или нещо виждам. Какво виждаш? Кое виждаш? Там, на колибата. На колибата това е светлина, бе, трябва. Да. Или светлина, или виждам нещо като тяло. Светлина. Май светлина. Май. Аз съм втора, Има 1 час. Ами, се махаме. Махаме, бе, Петка. Хора, там виждам нещо. Бе, Петка, това е светлина, бе. Няма как толкова рано Светлина е. вечерта се виждат. Ева, Какво ще ги видиш? Какво стрим, бе? поне сутрин. То е вечер, бе. Добре, ще ти дам малко, ако отиш да ми го вземеш. Бавка. Хора, аз не се бавам. Виждате ли го това? Това ако не е барлога. Не е барлога ми, давай. Аре, бе! То няма улица тук. Няма улица. Петка, за каква улица говориш, бе, брат? Тук няма нищо. Там виждам нещо. Да, ние за това говорихме, бе. Хора, намерихме нещо. Ние за това говорихме през цялото време, като за уни бялото говорих. Искам да... Хора, да слезем. Чух тропане. Хора, слезете, чух тропане. Хора, страх ме. Чух. Аз чух тропане. Хора. Хора, гледайте по късове, ще кажа. Не, бе! Абе, стига сте викали. Майка ви! Вон чакай. Както не се спуска, така и ви се спускайте надолу. Аз няма да стъпам гащи. Хора, чакайте! Малко не знам дали ще имате микрофончо, но както дето тук послагам. Моля да не се съжаляват. Да.
Какво бе, какво? Братен не ми каза. Не. Хора, няма я светлината там, дето я бяхме видяли. Няма я. Какво бе? Да, гъбата. Тя отровна. Маля, пъсни се. Айде се вземи като. Хора, там сигурно най-много. Ама хората му, ти сега сигурно ще излязат от колибата. Да, от клюбата ще излязат направо. Ма няма да ги чакаме и тук. И тук, на това дърво. Да, айди. Аз няма пак да тръгвам от там. Чухте ли го това? Аз го чух. Как е скейт парка? За какво ще издава такъв звук? Не бе, това беше куче бе. Не беше куче. Ние се чудим дали да слезем надолу, ей там, при това или и тук.